в центъра на Стара Загора, старозагорци изпращат поредния контингент от българската армия, който ще изпълнява своята мисия в Афганистан. Това е 32-я контингент, който ще вземе участие в мисията Решителна подкрепа. Той се състои от 110 човека, военнослужащи, офицери и сержанти. Интересното за този контингент е, че те са първите, които отиват с новата униформа да изпълняват своите задължения в Афганистан. Че сте с новите униформи, които толкова дълго всички чакат. Какви са първите ви впечатления от тях? Нека така да кажем, те са съвсем бегли, но като от първоначално впечатление, като външно добре са ушити, модерни са, съвременни са, отговарят на натовските стандарти за мода. Предполагам се и функционални са с съответните джобови и закупчаването, което е, но надявам се, като се върнем, да може да ви дадем по-добри впечатления от тестващия период. Надявате се да няма проблеми и на третия месец да не се налага? Сега надявам се да няма, да. Тъй като виждаме, че и кубинките на повечето са нов модел, как се чувствате? За сега добре, поне момчета, които ги носят в момента, са в добро състояние, не се оплакват хората. Мисля, че екипировката е добра. Заказвам първоначални впечатления. Нали? Пожелавам ви успех и дано да няма никакви проблеми тази година с тази екипировка. Вие извървяхте дълъг път на подготовка, придобиване знания, навици и умения. И наистина, вие сте готови да изпълните мисия, отговорна, трудна, тежка, на хиляди километри, с висок риск. Но аз съм сигурен и вярвам, че българският войник достойно ще развее българското знаме, ще изпълни мисията си, ще изпълни задачите си. Задружно, заедно, с висока чест, с дисциплина, така както проявяват българските традиции на славната българска армия.